Здравейте, уважаеми зрители! Добра среща точно в дните преди Нова година. С приповдигнатото настроение и напълно подвластни на празничната магия ще бъдем и ние днес в Укорна трапеза. Задачата на днешното предаване е да ви помогне в приготвянето на празничната трапеза за Нова година. Днес ще ви предложим рецепти на греяна ракия, кебаб със свинско месо, свински кокали и кървавица с кисело зеле, точена баница и така наречения десерт с тиква кумбаста. Вашата задача сега е само да гледате, да си записвате, а по-късно сами ще опитате да направите показаното. Рецептите са заснети в различни села на България. Сега започваме с хубаво фолклорно изпълнение, след него следва поредицата ни от зимни рецепти. Amen.
И така, след това музикално въведение в днешния празничен брой на фулклорна трапеза, сега започваме с рецептите. Както вече обещах, днес първо ще приготвим греяна ракия. В русенското село Стърмен тя се прави с карамелизирана захар. Ще я приготви Еленка Шишкова. Сега слагаме захар, да я карамелизираме и да направим греяна ракия, което за зимните празници при нас много често се практикува. Хората по селата си правят, в градовете може би не чак толкова. Може би, но при нас и когато се събират и примерно съседите да дойдат за малко така да седнат на маса и повече гости винаги си правим и правим с карамелизирана захар, защото първо вкуса е хубав, второ на визията вече е като на уиски. По-мека ли става? По-мека става, да, защото тя сега трябва да се обърне. Фактически става вече двойно приварена. Обръща се на висок градус. И сега сме сложили на огъня, което ние винаги, каквото ядене, каквото се приготви на огъня, винаги по-вкусно, защото го слагаме обязателно да къкри така. Не, на бърз огън не готвим. По принцип, тези печки са за отопление, и слагаме някаква манджа или ето както сега ракията, захарта да се карамелизира. Има ли практика тук да хората да си правят да си варят домашна ракия? О, да, във всяка къща. Ние сме типични българи. При нас. Каква ракия си вари? Ами гроздова, лятото от плодове, сливова. Зависи. Даже тук има моменти, когато има много черничев плод. При ние бобонки му казваме при нас. И от него плод също варит и казват, че става като олиогъста. Ние не сме варили, но ракията да. И сега започнаха от ябълки, но тук по принцип сливова. Имаме джанки сливи и такива. И балкански. А пък гроздовата, жибровата задължително. Гроздито, вино и след това ракия. От джибрите варят ракия. Ето започва по-малко да се карамелизира вече. Иначе като правиш сладка ракия, не е така вкусна. Карамелизираната дава много, много хубав аромат. И цвят и аромат. И така че... И се препоръчва се пие студените зимни дни. О, да, студените зимни дни задължително тази зима, както мога с някива. Направо... Вече се усеща и аромата на прегорялата карамелизираната. Мириш на истински карамел. И сега ще сложим ракията, но ще дръпнем настрани, защото много е такава захарта е гореща и опасно алкохола да ни се запали. Така че ще дръпнем малко настрани. Повече няма да изгаряме, защото ще зиме да стане горчиво. Пък наливаме сега. Малко, ето бавно, защото почва да клокочи от високата температура. Трябва бавно да наливаме, за да уравновесим температурата. И тогава вече ще сложим. Ето. Сега вече ще върнем на огъня обратно, да се доразтопи. И да може да заври водата, ракията. И ще я напълним в термос, за да може да запазим температурата. Сега вече я сложихме на огъня отново, да може като се сложи на огъня да ни клокочи, като клокочи е много опасно, да ни пръсне да се възпламени алкохола. А сега ще изчакваме, да, нека малко да се поразтопи, тогава ще я разбъркаме, сега няма да я бутаме. Тя ще се разтопи от само себе си, само ще я... Ами като почне, ето започва да пуши. Сега не може да се разбърка, защото тя карамела долу е втвърден от не по-ниската температура. А постепенно вече тя не може да изгори, защото има вече вътре ракия. Само ще се обърне и се надяваме да стане хубава топла ракийка. Да си почерпят всички гости. Ракията, която направихме с карамелизирана захар, вече е готова. Доби много кехлебарен цвят. Надяваме се да има и хубав вкус за студените времена, за студеното време, както е сега. Надяваме се да дойде добре и то по-малко, разбира се, на всеки, колкото да се загреме. Сега вече ще я налеем и в термос, да може да поддържа температурата и да сме готови да седнем на масата и да се почерпим.
те идва не, как да си ги поканя. А преба те идва не, как да си ги поканя. Утре сме на панаир в съседното село. Утре сме на панаир в съседното село. Елено хубава, покани си дружките. Ах, Елено хубава, покани си дружките. Житото е узряло, време си е за жатва. Житото е узряло, време си е за жатва. А пребаке Иване, там да си ги поканя. Пребаке Иване, как да си ги поканя. Слънцето е на пекло, ниша почернее ме. Слънцето е на пекло, ниша почернее ме. Елено хубава, покани си дружките. Ах, Елено хубава, покани си дружките. Винцето е готово, сланиката осолена. Винцето е готово, сланиката осолена. А пребаке Иване, що пък толкова зниканеш? Пребате Иване, щом пък толкова ни каниш. И винцето готово, може и да дойдеме. Сланинката осолена, може и да дойдеме. В следващите минути предстои да проследим как се прави едно от най-традиционните зимни ястия със свинско месо. В русенското село Стърмен го наричат кебаб и го правят с много лук. Вижте как! Готви Мария Арнаудова. Мария, каква е рецептата, която сега ще ни покажа? Рецептата е кебаб с месо, с лук. От едно време, от свекърва ми, от майка ми, когато се заколят свините, винаги на касапите се прави кебаб. Обязателно! Кебапа нарязва се месо и слага се да се пържи месото. Изпържва се хубаво да пожълтеят месцетата. След това се нарязва лука на едро. Добавя се и лука, изпържва се лука. И след това вече слага се червен пипер малко, чер пипер. И олиото се слага още когато месото се сложи. И други подправки не се слага на кебапа. Това е за кебаб. Добре. Прави се с повечко лук, повечко месце и който яде, да е доволен. Това е типично зимна рецепта. Да, това е зимна рецепта, свините когато се колят. Лука вземам и срязвам на две лука, нарязвам го на по-едри парчета, защото дребно не е хубаво. Трябва да бъде на по-едричко нарязан. През това време месото трябва да сложим да се пържи. Не така. Със сланинка, нали? Да, със сланинка да бъде, да не съвсем постно. Да може сланинката да се изтопи, да доби вкус на кебаб. Още една главичка ще среже. И слагаме месцето да се пържи. Да включа и котлона. Сега първо слагаме олиото. Олиото да се загрее на котлона. И тогава ще сложим месцето. Да се изпържи добре.
Ето, и месцето. Пускаме. Доста месце сме нарязали. Един абут на прасето. Голямо е било това прасе. Да, много голямо прасе. Коя е твоята любима рецепта? За кебапа ли? Да. Любими рецепти... Всички манжи ми са любими на мене. Защото съм започнала от 17 години да готвя. От 17 години. Да готвя и кебапа децата ми много го харесват. Така, поразбъркваме. Да се позадуши месцето. И солчица сега да го посолим. Поразбъркваме го. И като стане готово вече да се зачерви месцето, тогава чак прибавяме лука. Месото изпържено, вкусено и добавим и лука за кебапа. Готово е сега. Разбъркваме месото с лука и ще го оставим сега да малко да се поизпържи и тогава ще добавим пипера, черния пипер, червения пипер и е готово. Кебапа вече е готов? Кебапа вече бъркан, готов, опечен, опържен, готов е за сипване, за сервиране на гладните хора, който е жив и здрави да бъдат всичките, да сме живи и здрави и ние, и дълги години да приготвяме кебапи. Кебап за 10 души. Необходими продукти. Свинско месо 3 кг. Кромит лук 1,5 кг. Червен пипер, черен пипер и сол на вкус. Още една зимна рецепта със свинско месо предстои да излучим в следващите минути. Тя се приготвя след дългите коледни пости. Освен месо, включва и кървавица. Пълното наименование на рецептата е кисело зеле с кокал от прасето и кървавица. Ето как се готви в село Старосел. Ще ни покаже Стояна Кънева. Уважаеми зрители, в Старосел сме, а до мен е Леля Стоянка Кънева, която е в пълна готовност да ни покаже как тук в родното и село готвят кисело зеле с свински кокали и кървавица. Продуктите са пред нас.
все пак за зрителите нека да изборим основните съставки на тази рецепта. Ами традиция си е в нашото село, особено по Коледа, когато дойде много важен гост. И това е нещо манджа, която е най-хубава. Да направим кисело зеле с кокали кървавица. Продукт за манджата имаме кисело зеле, имаме свински кокали с доста месце, кравичка, червен пипер, олио и вода. Това е. Може ли олиото да се замести с мас? Правите ли си тук мас? Може. Правим си, ама не сме донели. Добре. Нека то се слага много малко, защото то се отпусне от кокалите, има и в кървавицата. Даже може и да не сложим. Да видим започнем отделните етапи по приготвянето на рецептата. Да. Първо слагаме отдолу малко на тенджерата от зелето. Сега нарежем кокълчета. Слагаме и кървавичката отгоре. Всичко се слага едновременно. Да, всичко се слага едновременно. И вече покриваме с зелето. То е кисело. Колкото събира тенджерата, да, вероятно. Колкото събира тенджерата, обаче малко повече да е, защото то бая време ще трябва да уври месцето. За колко часа става това ястие? Час и половина, два. На котлон. На котлон. Ами вкъщи на печка, обаче тук ще е на котлон. Отгоре слагаме червен пипер. И малко олио, само да омазним пиперици. Разпределя се равномерно. Да. И водичката. Водата до къде трябва да стигне? И горе-долу да се покрие зеленцето. Слагаме капака и слагаме на котлона и чакаме да уври. И да дойдат гости да ги гостим. Нека сега да обясним за нашите зрители как консервирате зелето тук в Старосел. Първо, отглеждате ли го в дворовите си? Да, отглеждаме си го, слагаме в бидон, претакаме най-малко един месец. И края на януари или началото на феврари, това, което е артисало, вадим го, нарязваме си го, слагаме в бурканите и стерилизираме някъде 10-20 минути, колкото само за капачката, за да може да остане хрупкаво, да не стане меко. А пък кървавицата, тя понеже е кърваво месо и в хладилник и фризер да е, то идва време, когато след много продължително съедение, някъде 4-5 месеца, то граняса. Заради това ние консервираме в буркани. Може и година, може и две да седи, нищо и няма. А каква е рецептата за приготвянето? Това е от белия дроб на прасето. По-тъсти мръвчици и пак месо. Белия дроб, за да няма много кръв, го попарваме. Режем прас, една глава прас. Слага се червен пипер. Някой, ако искат чер пипер, камион, вече това е по вкус на стопаните и солчица. Даже да може малко да е по-соленка, за да може да издържа. Пълни се в червото, правото черво на прасето и се слага на люлки на един сарък да съхне. И когато изсъхне някъде към 20 дена, тогава вече я прибираме. Фактически самото кръвбата да има от водата да може да изкапи. И тогава вече или я консервираме, или в фризер, в хладилник. Обаче на времето няма какво да... Това исках да попитам. Да. На времето как са я пазили? Ми на времето и са го изяждали, защото много хора, гости като дойде, това е първото, което да, готово ядени. Ама сега вече се погръжняхме и то няма и хора и няма кой да гледа прасета. Откъде знаете тази рецепта? От кога датира тя за приготвянето на кървавицата специално? Как се помня, в нашата къща е имало такова нещо. Аз съм на 72 години, така че много прасета са минали през нас. Да си жива и здрава. А какво друго приготвяте от прасето тук? Ами от прасето правим вече си джуци. Сега модерното е луканки,
А суджука е мелена каймичка с лучица. Даже на времето сега слагат черпи, пер, кемион, най-разни други подправки. Се слагаше субьозон. Или джоджун, както казват ви. Червен пипер и сол. И се тъпче си в червата и съхни. И да, пак така и бабик. Бабик какво е? Бабика се правиш от стомаха на прасето. Пак с мляна кайма. И ги държаха нашите баби до след Велидин в качето с санината. След това го вадат, изсушават го, изкиснат го малко във вода и тогава се сушеше, за да имаше през есента за гроздобел. Чак до есента. Да, това е традиция, че на гроздобера трябва да има бабик. Благодаря ви, много увлекателно разказвате. Уважаеми зрители, ще изчакаме зелето да се наготви, месото да уври и ще ви покажем как изглежда вече готовото ястие. Уважаеми зрители, обещахме ви и сега изпълняваме обещанието си да видите как изглежда вече завършената гозба, кисело зеле с свински кокали и кървавица. Ето виждате. Така ли трябва да изглежда? Да. Мирише добре. Да. Ето, заповядайте. Ето така изглежда порцията с кисело зеле. Кървавичката и свинския кокал. Свинския кокал. Благодаря много за това, че я показахте на нашите зрители. Имайте готовност да се запишете необходимите продукти за това ястие. Между другото, за това ядене се пие много вино. А тук в Старосел има? Да, вино има. Ние сме винарски район, така че имаш, всяка къща прави вино. Не по кило-две, ами по бурите по 100-200. We'll be right back.
заповядайте за участие в Световната купа по фолклор Велико Търново. Деветото издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 8 до 13 май 2024 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново. Очакват ви много нови запознанства и приятелства, мотивираща конкурентна среда, престижни награди, телевизионно видеозаснемане и излъчване в цял свят. В дните на форума ще се проведат и 27-я Старопланински събор Балкан Фолк и 14-то издание на Български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Заповядайте! Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Шампионатът на Стария континент. 16-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 26 до 30 юни 2024 година в Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте в едни от най-красивите селища на българското Черноморие и покажете майсторство на сцената. Спечелете високи отличия и телевизионна слава. Нека заедно да съхраним фолклорното изкуство и изградим приятелства за един по-добър свят. В следващите минути фолклорна трапеза ще продължи с още една хубава рецепта, подходяща за празничната новогодишна трапеза. Няма как този празник да мине без една хубава точена баница. Ето защо днес в предаването предвидихме време и за една такава рецепта. Заповядайте с екипа ни в пенсионерския клуб на село Козаревец. Ще месят и точат Георгена Илиева и Петранка Златева. Здравейте и на вас, да ни се представите как се казвате и какво ще ни представите днес в фолклорна трапеза. Аз се казвам Георгена Илиева. Днес ще приготвим точена баница. За целта са ни необходими брашно, сирене, съвсем малко мая, олио, яйца. И това са основните продукти, които са необходими за една баница. А помощничка ще бъде? Петранка Златева, ще й помагам в точенето, в налагането, в каквото и дотрябва, се представям. Добре, да започваме тогава. Какво е най-напред? Най-напред сме сложили три пъти пресято брашно, за да се обогати с кислород, за да стане баницата по-ефирна, по-въздушна и по-вкусна, разбира се. Започваме с маята, слагаме съвсем малко, една четвъртинка от купчето, вземаме лъжичката, започваме да я поразтрушим малко. В хладка вода? Да, водата е хладка, 250 мл е водата. Разтваряме добре маичката. След това прибавяме 3 супени лъжици олио. Ето така. След това добавяме 1 супена лъжица сол. И това е, с което се започва да се замесва баницата. От кого знаете тази рецепта? Ами вижте какво, още от малка никой не ме е учил, но съм гледала. И баба си, и майка си. Дори съм правила на 10 години първата баница. На дядо и на баба. И как я оцениха те тогава? Направиха. Като за 10 годишно дете. И изведнъж рукна дъжд. Започна да се святка, да гърми. Аз се бях сложила в печката, дострашама, извадих я и тичах в близките роднини. По пътя се хлъзнах, паднах и цапах се. Като се върнах след това в къщи, те бяха дошли. И аз заплаках, защото баницата ни беше готова. А дядо ми, Бог да го прости, ми хвана, сложа ми на колената си и каза: не е важно, че баницата не е приготвена, важното, че си оценила, че трябва да я направиш, защото ние имаме и други неща да вършим. Избърса сълзичките ми и бутата, която беше заседнала,
изчезна за миг. И така, това ми беше първата баница, която съм правила. Кулинарно кръщение. Може би и така да се нарече. Така, замесваме тестото, колкото поеме брашно, да бъде умерено меко тестото. След това, разбира се, ще продължа с ръка, както са правили и нашите баби. Баници са се месили за всякакви празници, за сватби, за кръщенета, за започване на жътва, за завършване на жътвата и за всички празници. Обикновено за закуска са се правили. Имало и солени баници, и сладки баници. Тази решихме да я направим солено с сирен. С какви други плънки прави? Ами, може с кайма да се направи, може да се направи с халва. Интересно. С луком може също да се направи. Различни видове, кой както предпочита вкъщи. Казвате, че обикновено баниците за закуска, това значи, че домакините са били ранобудни. Да, наистина, за да направиш нещо, да го поднесеш, трябва да станеш поне от 4 часа, за да започнеш, да имаш време да го приготвиш, да го умесиш, да си почини тестото, след това да го разточиш, да го изпечеш и да го поднесеш. И то, разбира се, обикновено сме го правили за децата си, когато са тръгвали на училище, е трябвало да има закуски, защото по-рано нямаше така в магазините обили от закуски, а всичко се приготвяше в къщи. Какво друго от тесто приготвяте, освен баните? Ами, най-често питки се приготвят от тестото. От тесто всичко може да се приготви. Микици, бухтите, палачинки. Сега има по магазините, но вие често ли го правите вкъщи? Много често. Моите внуци обичат обикновено като дойдат, като ги попитам какво искат да закусват, палачинки. Това е ми любимото, което отнема доста време, но все пак... Баба прави. Да, що ми за децата. Но винаги, когато правя нещо, винаги те се включват в приготвянето. Имам три момичета внучета, едно момченце. Обикновено, като започна, те питат с какво можем и ние да помогнем. И така. Това е хубаво. Значи ще наследят от вас. Да, умеят. Включват се. Тестото почти вече е омесено. Сега трябва да го разделим на 5 топки, които отново ще умесим и ще започнем след това да ги разточваме. Значи баницата може да бъде и по-голяма, ако семейството е по-голямо, може да се замеси с повече брашно, с повече водичка и да стане за повече хора. А колко време трябва да си почине тестото? Ами, обикновено половин час. Половин час да се отпусне, защото при месенето все пак се обработва. Трябва леко да отпусне, за да може да се точи хубаво. Да стане тънък и прозрачен. И от колко време сте в пенсионерския клуб? Пенсионерския клуб съм от 2004 година. 13-14 години почти. Участвате и в дейностите в певческата група? В певческата не, но в кулинарни изложения, рецитали, по случай 3 март, по случай отдаване чест годишнини от Васил Левски, и други такива чествения, национални, които са. Какво ви дава усещането, че сте тук в този клуб? Как се чувствате, вие хората, дето казват, в третата възраст? Защо трябва да има такива социални контакти? Защо е важно да ги има?
Важно е да ги има, защото когато човек излезе в пенсия, той малко трудно преодолява този период. И когато попадне на такова място, където има хора покрай него, той по-бързо се адаптира към обстановката и така по-лесно преминава този преход от работа в пенсия. Може да кажем, че и това е наистина една златна възраст. Наистина така е. Годините минават, но душата никога не остарява. Така е било и така ще бъде и за напред. Топчетата вече са готови. Трябва да ги оставим около 20-25 минути да починат. През това време ще щупим яйчицата, ще отделим за намазването отгоре. Сиренцето вече е натрошено и ще започнем основното да точим. Това е най-трудният процес. После ще ни кажете защо? Изисква се майсторство. След като тестото отпочина около 25 минути, трябва да започнем с разточването. А в същото време моята помощничка ще щупи яйцата, ще ги разбие, докато аз точа, да може тя да ги приготви, за да се сложи. Плънката да е готова. Плънката да бъде готова. Едното яйце ще отделим жълтъка, което ще ни трябва после да намажем баницата и го отделяме отделно. Другите двете яйца ще ги разбием и между корите първо се слага сирене, олио, яйце и се навива, навива се на руло и се завива яйце в тавата. Сега подготвяме нужните продукти. Тя докато чаша и помагам да разбивам другите неща. Започваме с разточването на кората. Най-напред, за да не полепнат топчетата, трябва да сложим брашно и започваме с точилката да точим. Казахте малко по-рано, че това е специфично действие и не всеки може. Каква е тънкостта? Тънкостта е да може всеки по различен начин точи. Аз точа по малко друг начин и всеки както е свикнал в къщи. Мене поне така съм учили. След като се постави питката, така върху точилката, навива се напред и започва да се търкаля напред. Когато се връща в обратна посока, тя се притиска и кората се увеличава. Има ли значение дали точилката е по-тънка, по-дебела? И те са стандартни точилки, които се продават във всеки магазин, но обикновено по-тънката точилка по-добре се работи с нея. А трябва да бъде тестото много еластично, затова се слага и олио вътре, да може като мини с точилката да ни са накъса, не трябва да е много твърдо, трябва да е еластично, средно меко тесто. Да кажем за нашите зрители, че топчетата, които са направени от тестото, трябва да престояват в брашно. Да, престояват в брашно, за да ни хващат кора отгоре и за да може после по-лесно да се разточи. След като кората бъде вече готова, се слага вътре плънката и се навива и се слага в намазаната предварително тавичка. След като стане готова, баницата се пече на умерена температура, 180 градуса. Около 60 минути. Зависи от печката. Кората почти е готова. И сега, за да я навием по-лесничко, трябва да подложим, може кърпа, може нещо, което с помощта на него да навием по-лесно кората.
така я поставяме. Доста кръгла, тънка, правилно разточена. Браво. По краищата лекачко придърпваме, ако случайно е останало по-плътно, да може да се разтегли добре и да се оформи. Сега вече трябва да се сложи плънката, в която има две яйца и един жълтък, белтък и олио да сложихме вътре, за да може по-бързо да стане кората. По-удобно на домакинята. Да. Правите ли си тук домашно сирене? Някои правят, да, и кашкавал. Има специално едно семейство, които имат собствени крави. Правят сирени, правят кашкавал, правят кисело мляко направо и хората ходят с купуват вкъщи. Но при нас намаляха малко тези неща, много малко животни останаха. И овце имахме, и биволици имахме, и крави имахме, обаче сега кравите са броят на пръсти. Завиване на кората, която става така леко павничко, за да може да се навие. Поставяме я в средата. След като разточихме първата кора, продължаваме по същия начин, разточваме останалите кори, докато се напълни тавата и стане готова. Последната кора вече е готова, поставяме нея в тавата и следва да я намажем отгоре с яйце. Намазваме я така отгоре навсякъде. И вече трябва да я сложим във фурната да се пече. И да имаме търпението да я изчакам, да. Точена баница. Необходими продукти. За тестото 1 кг брашно, 250 мл вода, 1 супена лъжица сол, 3 супени лъжици олио, 1 пета от купчето мая. За плънката 400 г сирене, 3 броя яйца, 500 мл олио. Ега съм знаяла, да съм знаяла, че ще стар да взема. Ех да съм ишла, да съм ишла издо, лово здоло, издо, лово здоло. Ех да набера ситен, бел босиляк, ситен, бел босиляк. Ех да натъркам, да натъркам мойто, бело лице. Кога приде, кога приде старо, да целува старо, да целува. Ех да не би му, да не би му лице, загорчело лице, загорчело. А сега следва да завършим с десерт. Разбира се, той ще бъде с тиква. В Северна България се нарича кумбаста. Рецептата ще ни покаже Йорданка Караиванова от град Бяла, Русенско. Уважаеми зрители, предстои да видите как се приготвя един от най-старите десерти в нашата традиционна кухня. Кумбаста го наричат тук в град Бяла. Нека да се представите първо вие, след това и този десерт. Казвам се Йорданка Караиванова. Десерта кумбаста обикновено
зимата се консумира, защото лятото няма тиква. И най-вече за Игнажден и за Коледа. Какви продукти включва? Тиква, сушени плодове, захар и индрише за аромат. Така, може да започнете работата по приготвянето на десерта. Виждаме, че тиквата до някъде е подготвена. Какъв сорт е тази тиква? Тази тиква е вид цигулка. А има ли значение каква ще се използва за комбаста? Обикновено се използва тиква с твърда кора, но сега поне са сеят такива тикви, защото предимно те са за животни. По полето вече кооператорите не сеят такива тикви, арендаторите. Правим изрезки някъде около размер на лукум. Бързо ли се сварява тиквата? Не от най-лесната. Иска малко време. Съотношението тиква и сушени плодове, какво е? Желание. Няма значение. Кое ще преобладава или че трябва непременно да са равни количествата? Няма значение. А от кого знаете тази рецепта? От моята майка. Тя обичаше много този вид сладкиш десерт. И зимата си правеше, тя не предпочиташе компотите в буркани. Още малко да сложим тиква. Известен смисъл може да се определи като компот, така ли? Да, вид компот е, да. Така, това мисля, че е достатъчно. Сега трябва да поври тиквата, да поумекне и тогава да сложим сушените плодове. Докато тиквата ври, да ни разкажете как сушите плодове тук в град Бяла. В предварителния разговор споменахте, че тези плодове тук са сушени лично от вас. Първо да уточним какви са. Тук има плодове синя слива, кайсия, ябълка, круша. И дренки трябва да има. Ами, на дребно ги нарязвам, за да могат да изсъхнат по-добре. И ги слагам в тава на слънцето. И така. След като есента, като ги прибера, ги попарвам в вода с орехова шума, малко захар, мед и ги съхранявам така. Нашата тиква вече е сварена, което ни позволява да продължим по технологията на този десерт. Какво още трябва да се добави? Сега следва да сложим сушенките. Трябва да се сварят и те. Колко време им трябва на сушенките? Тях малко им трябва, защото това е плодове, не им трябва много да врат. Около 5 минути да трябва да поврат. И чак накрая ли се добавя захарта? Да, захарта към накрая и листите андреше, и те се слягат накрая, да си пуснат аромата. Този аромат на андреше ми напомни детството. Гледате ли си все още в къщи андреше? Да, винаги. Винаги? Поддържате си? Да, да. За какво друго може да се използва то като аромат? Аз го слагам винаги на компоти. На компоти? И в бурканите, да. Но на всички плодове ли отива или не? Не на всички като чили. Да. Малините си имат собствен аромат. На сливите по... На дюлите? Дюлята и тя си има аромат. Не се слага там. Чувала съм, че с индрише може да се правят и отвари за против кашлица. Използвате ли и така? Да. Почти сме готови. Сега да сложим захарта. Мисля, че тази захар е много, защото плодовете също са сладки. Така, няма да слагаме всичката захар.
се нарязва. Не, пускате. След това се махат клонките. Ами, нашата комбаста е готова. Студена се консумира или горещ? Как е по-добре? Студено. Студена. Изтинала, както компотите, обикновените от буркани. Това е нашия десерт. Благодаря ви, госпожо Караиванова, за това, което показахте на нашите зрители. Уважаеми приятели, имайте готовност да се запишете рецептата и за тази комбаста по-белински. Комбаста. Необходими продукти. Тиква около 1 кг. Сушени плодове 100-150 грама. Вода 1,5 литра. Захар 5 супени лъжици. Индрише 3-4 листа. Днес в очакване на новата година ви дадохме няколко кулинарни предложения за празничната трапеза. Надявам се, че останахте впечатлени и от представените ястия, и от музикалните изпълнения. Също така се надявам, че успяхте да си запишете пълните рецепти. Сега се разделяме. Следващият брой на фолклорна трапеза очаквайте в началото на януари. Тогава ще стартира серията от 4 предавания, в които ще направим видеоотчет на излъчваното от нас през 2023 година. Весело посрещане на новата година! До среща в началото на 2024 година, приятели!